Вече и берен пред своите 6 сина и една щерка. За тоа што работел за България. Има 2 църкви. Старата е българска, 24-та година направуват сърбите српска църква. Таа ја урнуват на българите и да одат у српската. И само ме питват, какъв си ти? Аз си казвам, викам, същият като шо бил Гоце Делчев и Даме Груев. Бой, какъв си? Като шо бил Даме Груев и Гоце Делчев. Биха ме. Ама убиха ме, бой. И може да тамо некъде към от 10 часа сутринта, па чака да бият и 4 часа. И един от тия сърбоманите, от тия Чанчаревич, се казваше и ми казва, абе, дедот ти бил бугарин, лежал в затвор. Също и баща ти, като бугарин, има лежал в затвор в Ведриза. И аз на цялата мака, на целият бой, насмеях се, но викам, когато дедо ми бил българин и баща ми бил българин, какъв съм аз? Значи аз съм българин. И почна бой. Целият бой беше само, че бях българин и казвах, абе не да ме биете и да ме убиете, викам, аз съм българин и оставам си българин. И огробът ще се превъртам и пак ще казвам, че съм българин. Първото училище, кога е отворено тук у Велев, 1843 година, моите предци живеели у Велев и имале къща. И се учило на български язик. Тогава България беше под турско робство. И исто тук, ваа земја, што се наречуе Македонија, била под турско робство. Па кой можеше да ги пороби, да им нареди да учат на тия ученици на български? Кой? На 30.000 луѓе, хора в Македонија се избити што се българи и много арестовани по затвори на Голи оток, над 150.000, 180 што се казвале българи. Мислам, че у Велев 53 души има интелигентни хора, които били доктори, адвокати, бяха избити. За 4 български песми, 4 месеца, 59-та година лежа в затвор. Македонската нация е от 45-та година и направена с убиване, с арестуване, с заплахи, с сила я направи. И тая е изкуствена нация. А всичко, що е изкуствено, се разпади. И Югославия беше изкуствена, беше от 6 републики, се разпадна. От 471 гробие българско, само во Цапари и сега во Сумичко, Ново село, да има само 2 гробища. Кај са другите гробища? Трудно е да живееш, ама тук тая наша, тая българска земя. Македония е част от България. И ние сме тук българи и оставаме си на нашата земя. Тая е нашата земя, тая е на дедите ни земя, на бащите ни земя. Тая е наша, тая е българска земя. А се направи тук един духовен геноцид, што беше катастрофен. Ако човекот не е фанатик кон себе си, ако не е горд, тој секој ще биде победен. А това на македонец по националност, това ти е поробен българин. Все още присъствието на оние запалени глави преюгословени, кои што живеа на јаслите на Югославија, все още се надеваат на воскреснување на еден мртовец како што беше покојната Югославија. Република Македонија си съществува като един музей на Югославија, като един музей на югокомунистическата идеологија, којато позволяваше да се мразат други нации, особено българите. Аз имах личните си заблуди, когато през 1999 година в изпълнение на решението на нашето правителство, заедно с министра на отбраната дарявах танковете и артилерията, боеприпасите на Македония, 2 години преди нейният конфликт, че македонският народ и държава ни възприема изключително добронамерено. Бях изненадан след пристигането ми през 2005 година, когато за това не се говореше и когато все по-малко се говори, че България е първата държава, която е признала Република Македония.